Танцувам както се помня. Участвала съм в стотици концерти и за мен магията на фолклора е в екстаза, който изпитвам, когато съм на сцената и мога да предам енергията си на хората. Това разпали страстта ми към събитията и реших, че трябват повече културни събития, които да възпитават и забавляват хората. Минаха няколко години и върна от желанието си да помагам, станах част от БМЧК. Организирахме и проведохме множество благотворителни кампании, фондонабирателни акции, но в процеса осъзнах, че набраните средства никога не достигат и има нужда от финансова подкрепа от страна на бизнеса, но по начин полезни за всички. А кой изгражда взаимно изгодни отношения между бизнес и общество? И аз така си помислих.